Добър ден! Искам да ви представя Harmonium Lindholm. Много добър инструмент, който може да го намерите във фирма Runiton на боливар Дунав 1, Пловдив. Той е с много регистри. Примерно половината може да ги сложи, да чуете инструмента. Работи с крашна педалиера, която натоварва с въздух меховете вътре. При него е много интересно, че има допълнителни регистри, могат да се включват. Това вече органистите знаят за какво е точно. Включват се пълния регистър. Harmonium Lindholm е с изключително добър звук, аналогов инструмент, с стандартни мехови педалиера. Заповядайте във фирма Runiton да видите самия инструмент.